Какво става, хора, аз съм BlackFox.bg и днеска съм решил да направя вторият част на CS Respawn сервера. Надявам се клипчето ви хареса. Все пак дайте по един лайк, абонирайте се за мене. Видях вече, че имам 4 абоната и много ви благодаря за това. И сега мисля да започнем в Respawn сервера. Да намерим сега къде. Ето го. Та. И ето къде ни спална. Всъщност, сега ще имаме различни етапи на оръжия. Първо почваме с пистолети, после с примерно АК, МК и другите оръжия. И накрая трябва с бомби или с нещо друго. И нали, в някаква степен ето вече съм с бял пищак и допреди малко не бях всъщност, а сега станах. Та така. Четирима няма как да се справям. То пак се ни спалва, така че няма никакъв проблем. Сега ще ходя да го издебна, защото почна ме дразни. Не, много са. Окей, то път се казвам 2MS Pro, за което ме е доста. Ау, как се цепи за малко. Много гадно се цепи и сега този умря. Нека да ги видим тия двамата. Ето че... Ей, не успях купя. Окей. 10 кила, ама добре. Аз се влязох преди малко. И съм някъде по средата вече. С киловете. Всичките са. Тук сега ще ги изпиеме. Нямам такова предчувствие. И аз убих един. Айде мри. Ето сега с помпичка. После ще даде другата помпа. Бързата, така както аз се нарича. Много гадно ме издебна отзад. Ето, че съм с бързата помпа и сега ме издебнаха тук от тъгла. Ме убиха, но аз вече знам къде стои. И ще го издебна. Ето, че умря. Не успях никой да го убия. Окей. Ще презарадим. И скача. Айде. Не успях да ги избия повечето. Айде, ще умре са. И ме убиха с АК. Тресли. Видях как се казва точно. Трас, най-добрият. От техни отбори сега? Не. Последните етапи са картечница, граната трябва да убиеш с граната и след това с нож. И след това печелиш всичко. Вау, аз тук дойдох и ги избих и са на първо място 27 кила. Ха-ха! Най-обичам така да им влизам, но сега този се спална бързо и ме уби. Не се получи. Клипчето няма да много дълго. Ще гледам да е в рамките, нали, на победителя да го видим кой ще бъде. Но не знам, ако стане прекалено дълго, може би ще направя второ. Той ще видя, да. Още нищо не съм решил. Убих го. Айде се, ти ще умреш. И ти ще умреш. Предвидих го, Айде, ти ще умреш. И ме убих. 31 кила, аз съм най-добрият от моите. Ху-ху, ес. Преминах в четвърта степен оръжие.
И сами се превключи. Нищо. Искам ето този от балкона, дето стои, да мога да го килна. Yes! Убих го, да, хедшот. Перфектно. Да. Така. 40 кила. Перфектно е. Няма спор за 40 кила. Снайпер, че ли ми пусна са? Окей, ще трябва много отгоре. Убих го. Да видим коя ще бъде жертвата на снайперката. Не. Мраза този снайпер, най-слабия. Дано ми даде АВП-то. Да, сега ще го убият. Вижте как предвиждам. Там няма абсолютно никой. Ето. Успях ли да убия? Не. Подяволите. Тя просто... Не знам, не мога убия никой със снайперка. Това е ужасно. Просто ужасно. Ето АВП! АВП! Не се бой. С АВП-то всичко ще стане. И някой вече е на картечница, трас. Не! Не успях да го убия. Окей, презареждаме. Кил. Мисля. Ето тебе, бе. Трябва да презарадиме. Трябваме един кил. Един кил. Не! Не успях да го убия. По дяволите. По дяволите. Добре, взима такива киловете. Не! Трябва да убия един. Ужас. Оня премина вече на бомба, май. Гранатка. Yes! Още две оръжия, мисля, че следва картечницата. Ако не се лъжа. И трябва да ме уби с бомба. И сега мина само на нощче. И ако бие някой с нощче, печели. И няма сме победителите, но се представихме според мен добре. Да, трябва да се победи. Така, надявам се клипчето ви е харесало. Ще кача още много такива клипчета. Всъщност, знаете ли? Направо ще продължим малко и докъдето стигнем. Ще гледам да е в рамките горе-долу на около на 15 минути. Окей, някакъв лабиринт съм. Така ти умря. Първоначалният етап е с ножки. Не, защо? Окей. Вау, паднах. Пази се, бе! Пази се! Пази се! Така. Ще ги колим ли? И някой в гръб ме изколи. 3 кила съм, окей. Чакай. Гьокс. Как ли се казва това? Гьокс. Килт по главата. Сега как се казвам всъщност? 1MS Pro. Окей. Още едно тъпо име. Искам ти да умреш. Така. И ти искам да умреш. Не! Окей. Този пищак ми е най-омразният от всичките. Само кажа. И аз не го убих както винаги. Да. С един ким съм още и с 2 деда. Окей. Прекалено тъпо. Бе, няма ли мръж? Няма ли мръж? Yes, умря. От мен. Аз. Yes. И ма убих. Окей. Всички сме с 3 кила. За сега. Не, успях убия нито ти. Ти в сянката ли ще ми се криеш, бе? Не, то отгоре. Сега видим, коя ще бъде следващата жертва. Жертвата на пистолета. 4 кила. 5. Аз мечвам с най-много дидове. Не мога да се предпазя. Ама аз обичам така да рискувам. Да ходя напред. И има някакъв с 6 кила 0 дида.
Какво това пробе и Санди? Ай, ти мре. Виждам те. Окей, умрях. 7 кила, 7 деда. По-добре сега. Ой, чакай, забрах, че трябва да стрелям. Качис. Само виждам. Колко бяха тия, бе? Също стигна тук. Yes! Yes! Yes, любимия ми пищак. О, убих го. Убих го. 10 кила, 10 беда. Онзи прави някакъв дебют в момента. На килър. Yes! Yes! Не! Вода. 13 кила. Много бърз вода. Няма по-добър от мене. За сега. За момента аз съм най-добрия. Така. 14 кила. Онзи почна обаче да умира. Добре, бе. Не знам откъде ме стрелят. Ще ходим някъде. Па ако видим някой. Ще го кинем. Отиваме цъпт. Онзи там. Окей. Ти ще умреш ли? Ще умреш. Мама и не от мене. Ето този вече умре. Аре бе, мри. Не съм го бил аз. И то вече ме води. 18 кила. Вече, аз съм с 15. Това е лошо. Ето пак аз не го убих. Защо? И в гръб, дами и господа. Добре, пак не бяха са. Час покрия малко. Oh yeah. Come here. Ужас. Помпа. Он е вече минал помпата. Моя приятел. Как го килна. Не! Ти ми попречи да го убия. Не, също съм го убил. Вау! Как бъгна? Как беше бъгнал? Цепна ли ме, бе? Защо минах на тази помпа пак? Или аз си бях с нея? Нещо изведнъж ми се цепи страшно много. И не разбрах какво се случи. И в гръб, както винаги ще ме изплутат. Да. Окей, 20 кила съм. Чакай, бе, тук съм. Ето сега, очаквам. Очаквах-та! Yes! 22 кила, окей. Така колко време ключито са надълго. Окей. Значи ще трябва да го спирам. Хора, надявам се ключито ви хареса. И ще изиграме игра, докато не ни мине помпата. Не, всъщност това ще бъде. Да. Окей, надявам се клипчето ви е харесало. Ако е така, дайте по един лайк, харесайте го. До нови срещи и чао!